аз съм Стини и днес играем Outlast. Ще направя една малка поредица, бих казал, от геймплей на нея, защото един приятел ме предизвика да я превърта и нека се опитам да я превъртя. Той ми каза, че това беше за 2013 година най-страшната игра и добро впечатление ми направи играта и нека да играем. Това ще бъде епизод 1 и нека... Ние сме в кола, както виждате. Имаме 10 минути заради бандика и ще го правя през 10 минути епизод. Пътуваме. Не карам аз. Изглежда зловещо. Къде пристигаме? Маунт Масив ли? Добре, май тук спираме с колата. Доста е реалистично, бих казал. Имаме камера и документи. Няма да го четем. Не знам дали чувате аудиото на играта. Доста страшно звучи, в смисъл в момента не, но... Определено е страшно. Вау, май ще заснимаме всичко това. Няма никой. Осветление. В смисъл Night Vision. И излезнахме от колата. Мисля, че трябва да влезнем тук. С дясно копче се вади камерата. Копче няма нищо. С F се пуска осветлението. Не. С Shift се тича. След бутон на мишката се отваря. Тази къща... Да минем от тук. Имам някакви представи за играта, но не съм чак толкова. Да, с шифта. Да се хванем на баш, че вратата е затворена. Да. В повечето игри така са. Но... Наляво или надясно? Да, е от тук. Сега е светло. Хубава вратичка за кучета се ми направи. Врата, скелет. Врата, скелет. И нека предположа... Там има прозорец. Нека предположа, че вратата е затворена. Базикаш се. Добре, тук не изглежда толкова страшно. Какво става? Ние сме парко. Сериозно? Да. Направо Батман. Насам? Какви сте звуци? Тук е светло! Yes! Пепел ми е на устата. Добре, има кръв. Навсякъде. Някой? Да спра камерата, не. Чисто. Някой гледа телевизия тук. Добре. Наистина май някой е бил тук. Насам? Сега, тук може ли? Да, може.
Батерия! За камерата. Това е добре. А защо навсякъде има кръв? Документи? Сериозно? Ето. Да поиграем CS. Нямаме време. Кой затвори вратата? Чисто ли? Ние сме в шахтите. Не бягай, да. Нека бъдем приятели. Видяхте ли? Ето там от другата страна имаш някой. Да, както и предполагах. Имаме само една врата. Изкарах се къл. Мамо? Anybody here? Това е! Това е Джош! Джош, върни се! Чуваш ли ме? Добре. Тук май са играели на пинята. Добре. Здравей, YouTube! Имат си трофей. То ще ме гледа така. Какво ти е, бе? Все едно сте проръгали. Тъмно е! Какво става? Ето. Този има хубава брада. Насам. What? Не ми се ходи на там. Насам? Не. Заето е! Защо? Искам да вляза. Насам? Къв си ти, бе? Метна ни през прозор... И край на играта, сигурно. Не, жив съм. Май. Къв си ти, бе? Той е малко добрите. Кой съм аз ли, бе? Ти кой си е? Маняк. Сине. Къв си ти, бе? Какво става, бре? Не са. Имам пръсти. Яко. Хубавото в играта, че се вижда тялото на, така да кажа, на героя ви. И ето един работен ден в МБР. И мисля, хора, че това беше от първия епизод. Ако ви е харесало, коментирайте, лайкнете, абонирайте се за мен. И до нови срещи!